надграждане в различни елементи от процеса по подготовка на изборите и то пак в частта, в която отговаря изпълнителната власт. Машините ще бъдат удостоверявани в зала, в която има видеонаблюдение, а надграждането, за което споменах, е в областта на това, че вече има и звук. Наблюдението е както върху цялото работно помещение, така и върху отделните работни места. Това е още на етап, както казваме, за който сме тук. Изтеглянето на случайен принцип от вас, както предишния път, на машините, които ще бъдат удостоверени за съответствие. На следващия етап при самото удостоверяване на техническите устройства също ще има такава възможност да могат да се следи в реално време, пак с звук, какво се случва. На този етап полагат усилия от Министерство на електронното управление да бъдат привлечени още експерти, които да участват в този процес на удостоверяване. Аз се надявам, че и след нас по време на избори още повече ще бъде детализирана тази възможност за предотвратяване на каквато и да е потенциална вероятност за манипулиране на изборния процес, тъй като основната цел е да възстановим доверието на българските граждани, на избирателите и те да участват по-активно при избори и да бъдат сигурни, че няма да бъде, първо, че няма да отида гласа им на хаос, ако мога така да се изразя, и второ, че няма да бъде отклонен в погрешна посока. Всъщност това са и основните задължения, пак да подчертая, на изпълнителната власт и